летят. Чай май някой. Да, на количка съм. Ето го влъчат. Ето май бъде стъпила в количката за пазара за утре. Трябва. Ние сме в метро. Мама не иска да покажа, няма да покажа. Майко! Утре ще снимам в сряда, защото утре забеляваме рано, сутринта някъде към 8. Аз искам на моята Саша и жиквам като са При хора гледайте част на влога, между другото това е втория ми омагъл влог. Не продължаваме после. Опчи! Аз го завихме и ви чао хора, защото времето свърши.